Здравейте, ютубър, аз съм Кай22 и сега ще ви покажа на синглплеер къщата ми. Това е селото, където го открих, където си направих ново, в смисъл нов град, ново село. Значи, като започна първо от главната ми къща, ще има повече такива синглплеер епизоди. Само да сменя... така. Добре. Значи тук имам някакъв enchanting book на 30 лева всичко. Някакво водопадче си направих тук. Това тук ми е... няма го изстрелвам много. Съм ми сложил да се изстрелва... се изстрелват TNT-та. Ама някак си да не ми отида до къщата. Ще го направя така. Ще изстреля съвсем малко. Просто да не ми отида до къщата. Виждате и така. Добре, това ми е. Така, сега къщата ми да разгледам. С Texture Pack съм Epic Jump Map или нещо от сорта беше. На Будилчо Jump Map, ако сте играли. Не съм читвал, ако това си го мислите, смисъл. По едно време бях тръгнал адски много да читвам, само че вече спрях, мисъл такъв. Не читвам. Такива картинки, работи. Такова, че съм го изчислил така, мега мощното. Значи, гледайте сега. Скачаме и точно на половин сърце. Ето ли какво става? Мощен. Сега тук имам някое такова влакче работи. От тук най-обикновен такова и тук към къщичка. Тук с една бомба. Такив. Това е мод вече. Направих си нещо като малка джъмпинг арена работи. Тук ми е портала. Друго кой ви покажа. Тук съм се брицал целия. Клипчето ще бъде кратко, само колкото да ви покажа там, да запознаете с къщата ми. По-нататък ще има, нали, тук съм си 9 диаманта съм си намерил работи, тук всичко ми е енчантвато, нали, модерен съм. Тук на горния етаж са ми леглата и работите. Тук ми е градинката. И тук се извинявам за читването на пажината, която ми трябваше за футболното игрище. Друго не съм читвал. Така. Ами това е. Следващия епизод смятам да направя нещо по-готино. Сега просто запознах с глупости Jump мапа ми, какви ги върша с селото ми. Ами, няма се ви е харесало, като какво представлява. И така, аз бях Кай22 и само да ви кажа, като искате да сменяте и така бързо там графиката и мъгла и работи, натискате F3 и F и е така бързо и сменя. Това е. Надявам се клипчето ми да ви е харесало. Абонирайте се, сабскрайбвайте. Надявам се да ви е харесало всичко. Добре. Чекай. Така. Гледай колко мощно става. Like a boss. Добре, ами това беше от мене. Аз бях Кай22. Довиждане и до нови срещи.